си толкова опасна, красива си, да, ама си много и ужасна. Не липваш ми, мамка му, защо така сега? Дано другия до тебе да бъде последния. Защото не искам да страдаш, искам да бъдеш щастлива ти, мила. Защото те обичам, да разбереш това. Моля се на Бога да те видя един последен път, поне преди да замина. Не